Ще остане пресен, споменът в сърцето, рана, кръв и песен. Шапките свалете, подганете крак. На колене, братя, пред нас е батак. Ето го градеца, малък, но велик. Гробница и клада, чието страшен вик отекна далече в двете полушария и през кръв изрече: има и България! Храма беше тъмно, тихо като храм. Черепи бели, аз застанах ням, изтръпнал и бледен. Гледах вцепенен. Череп на детенце глеждаше се в мен. Череп на детенце! В ужас онемях. С очи замъглени гледах и мълчах. Давеше ме нещо. Понечих да тръгна. А черепчето детско сякаш се помръдна. Охините очни, страшни и дълбоки, гледаха ме кротко две очи широки, бистри и невинни, плувнали в сълзици. Разрез ятаганен, скри се от косица. Две бледнички пуски, изпити и гладни, топро дома с устни, напукани, жадни. За клането страшно искаш ли да кажа? Тръгни с мене, чичко, всичко ще разкажа. Мислено аз хванах детската ръчица, през сълзи погалих къдрава главица. Тръгнах подир него с безшумни стъпки. Тръгнах, а с нагата побиваха тръпки. Тук де думът му беглишки хараман, Ахмет Ага бе кондисал стан, с хиляди читаци, все баши бозуци, жадни за плячка хайдуци. Тук дядо Трендафил, старец беловлас, пушките предаде, за да спаси нас. После беше хванат, с гавра разсъвлечен и на шиш завързан, беше жив опечен. Що трепери, чичо, твоята ръка? Виж, там беше моста над Стара река. Те тога сториха моста на Тръвник. 300 глави, чичо, паднаха без лик. Отрязани, страшни, падаха в реката. А от кръв червена стана и водата. Труповете, чичо, без глави, но живи, свличаха се с мъка във водите пенливи. Стара река скри ги в хладната си пазба. Романът ти тъжен все за тях разказва. В бурна нощ по-късно тя отнесе моста. Да вървиме, чичо, има още доста. Виж, отвъд реката имаше там къща, а пред нея, чичо, бегланица съща. Къщата си, чичо, Богдан се укрил, пушкал и душмани пътима убил. После беше хванат, на мъки обречен и къщче по къщче с ятаган разсечен. Богданица лоза беше ми тя стрина. Плачеха с ярост палачи двамина. Касапи на чичо, страшен като бик, вгледа се в настрина хубавия лик. Пристъпи към нея с кървава глава, пъй с дума ядно, гневно те слова. Георге, послушай, млада си, красива, тръгвай с мен в харема и ще бъдеш жива. Тръгвам, Маго, тръгвам, живота спаси ми, вземи ме при тебе за крила, бъди ми. А пристъпи с 3 на 3-4 крачки, заплю го в очите с кървави храчки и дойде изтрия той с ръка лицето, явно му прободе с остър нож сърцето. После там всички живи хора вечен сън заспаха, чичо.
под топора. Никой не продума, никой не помоли. Лягаха самички на дравника, голи. Галяха го сякаш бе възглавка, меката на смъртта им по-лека. За да може всеки шия да намести, трябваше трупа предишен да отмести. От тела човешки грамада растеше, кръвта като чучуротрани шуртеше. Тук изклаха много майки и деца. Тук видях как вадят из гърди сърца и как с дива ярост и бясва в очите режеха безмилостно майки гърдите. Бебето невръстни бучаха на щик. Чуваш ли ме, Чичо? Казвай, що мълчиш? Аз дочух тогава, ще палят селото и побегнах бързо да се скрия горе в школото, но и там цареше врява и тревога. Писъци човешки стигаха до Бога. Скрих се в тъмнината, слушах отдалече, добре разбирах. Там е също сеч. После поутихна тая страшна врява. Стана много тихо. И там, и тъдява. Пропълзяха сенки край мене човешки. От страх не разбрах ги. Живи или мъртвешки. За гърлото сякаш някой ме бе хванал. Изведнъж школото цяло в огън пламна. На скъпта проклета сред крясъци диви изгоряха, Чичо, 200 души живи. Дирили закрила там от дюшумето. Огнения пламък найдоха небето. Изгоряха, Чичо, а аз и дирих мама и изтичах бързо да се скрия в храма. Него стари, млади, деца като мене. Изведнъж дочу се храмът обградене. И тогава започна най-страшното нещо. Вътре стана душно и така горещо, че изгряха много деца, стари хора. Псовни, закани, чуваха се в двора. През един прозорец хвърлиха пчели. Те когато жилят, знаеш ли как боли? После пък хвърлиха запалена слама. Падна върху мене, писнах, чула мама. По гласа ми, че мама ме познала. Само подир малко бе ме прегърнала. Нищо не ми каза. Гледа ме в очите. А като от извор бликат ти сълзите, сякаш че не вярва, че сме живи двама. Плаках много, Чичо. Плачеше и мама. А до нас дечица, малки, в пеленички, от глад и от жажда смучеха ръчички. За водица капка плачеха с глас. Но вода в храма нямаше при нас. Аз видях там майка една, че се кръсти. Па в земята почна да дълбай с пръсти. После втора, трета за своите дечица. Майките в земята диреха водица. Вода не найдоха смъртта. Тя, смъртта, тук влезе през една врата, разтворена с трясък, с пушки, с ятагани. Хиляди човеци бяха тук заклани. В един тъмен ъгъл бях се вкопчил в мама и за миг очите отворих си само и видях. О, Чичо, как да ти го кажа? Той не може никой да ти каже. И да ти го кажа, ти го премълчи. Аз видях го с очи, как един паганец, кървясал от злоба, с ятаган разбори на една невеста. И как тя умря, майчицата клета, тя и не видя рожбицата своя, още неродена. Как
Чичо, слушай и мълчи. Аз видях тук още как вадят очи, мушкат си ятагана в лицето живо и след миг извадят окото красиво. От страшната рана кръвта заклокочи. Нов мах с ятагана, главата отскочи, а трупът политне, гърчи се на пода. Тела човешки, безаприщен хода. Кървава грамада от труп върху труп. Живи, полуживи и мъртви на куп. Пак очи затвори. Мама ме притисна. Закри ми лицето, после страшно писна. Завикна и падна. Паднахме двама, прегърнати с обич. Аз с трупа на мама. Мамо, мамо, мамо! Плачех в тъмнината, докато усетих удар по главата. Черепът ми, Чичо, с ятаган посечен. Вечно ще напомня онзи ден далечен. Храма беше тъмно, тъмно като в храм. На черепи бели дълго стоях ням. Черепите гледах, как в мрака греят. Сякаш се нашепват, мъртвите живеят.